Здравейте, мили хора! Здравейте, приятели! Честит празник! Честит ден на село Лозево! Радвам се да виждам усмихнати лица и добро настроение, защото днес е ден на веселите хора, приятели, които са един за друг опора. И напук на днешното съвремие показват колко са единни, как могат да пазят заедно своите традиции и обичаи, да бранят гордо общността и заветите на предците ни. Неохотно се досещам за една притча. Попитали веднъж един мъдрец: ти, като си толкова мъдър, кажи ни кое е по-добро за човека, да има 100 къщи или да има 100 приятели? Мъдрецът, без да се замисли, веднага отговорил: най-доброто за човека е да има 100 приятели, защото така все едно, че има 100 къщи, където ще го посрещнат, ще го нагостят и ще си почине сред добри хора. Нека се поучим от тази притча и да се радваме заедно на празника. А на празник идват гости. Днес наши гости са кмета на община Шумен, професор Христо Христов.